злото, което се случва, е поради отстъплението от Богът на предците ни. Това се случва зло, като съдби и въздаяние. Това и в телесния живот, и в икономическия, като са лъжци, не само управниците, но и обикновения българин, като мами, клевет и клюкарства зад гърба на брата си, на съседа си, или прелюбодействат с жената на ближния си, или прави всякакви мръсотии, ете това се идва като съдби. Да, говорим за Бог, който няма измамници там, с глобки не вървят фалшифицирани подписи и така нататък, он е, който не може да му играеш с лобита в съдебната система, лобита в прокуратурата. Той съди и прокурори, и съдии, защото им влиза в домовете, защото държи диханието им в ръката си. Как се вика тезата, изведнъж ли да се вдигне народа, да направи, както по време на възраждането, на българското възраждане, когато, нали, е имало този ентусиазъм и движение, аз бих казал, че това е било ентусиазъм и движение заради духът, който също се е бил между българите, във връзка точно с последованието на апостоли, на пророци, на това провидение, което идва също от христокрацията. Свещената история, която Паиси възвръща, също като видим българския Великден, това е едно движение, което връща към езика на литургичността. Тоест, това е дух, божествена намеса. И оттам, между другото, започва по границите на тогавашната екзархия, която се възстановява по-късно и Сан-Стефанския мирен договор, нали, да. Тия всичките българските землища, населявани от изповядващи вярата на български език. И в този смисъл, действително, винаги всичко е започвало там. Намесата на оня феномен, който движи цялото творение, който е създавал световете. Тоест, говорим за субект. Личност, който твори добро, но твори зло. Нали, това е обратното на християнските ценности, за които не смеят да кажат, нали, нещо повече, и веднага либералите отиват, че който говори за Бога по този начин, това е език на омразата. Да, Бог твори зло. Зло не е нравствено, но съдби въздаяния. Революцията някога в октомврийската в Русия не става, защото Бог нещо изпуснал юздите. Това е въздаяние за едно псевдохристиянство по това време. Едно отстъпление, едно православие, което било черупка без съдържание. Говоря поне в имперската му форма. Mm-hmm. И много други съдби. Да, които твори зло. Дори сред нашия народ, злото, което се случва, е поради отстъплението от Богът на предците ни. Това се случва зло, като съдби и въздаяние. Това и в телесния живот, и в економически, като са лъжци, не само управниците, но и обикновения българин, като мами, клевет и клюкарства зад гърба на брата си, на съседа си, или прелюбодействат с жената на ближния си, или прави всякакви мръсотии, ете това се идва като съдби. Да, говорим за Бог, който няма измамници там, с глобки не вървят фалшифицирани подписи и така нататък. Он е, който не може да му играеш с лобита в съдебната система, лобита в прокуратурата. Той съди и прокурори, и съди, защото им влиза в домовете, защото държи диханието им в ръката си.